Кое предизвика твоя гняв? Всъщност, това е, разбира се, един театрален, шикозен, мой измислен вариант, разбира се. Гнева е само начин да предизвикам публиката още от афиша. А всъщност цялата история седнах сам и си я измислих, защото така през годините, нали, в които съм вече доста се натрупаха професионален актьор, ми омръзна да казват, нали, както каза Шекспир, както каза Чехов, нали, както каза Стратиев. И сега си казвам, дай да кажа както каза Звездерин. И седнах една нощ и до сутринта бях готов. Написах си собствен текст. А го заглавих монолог на един разгневен мъж, защото всъщност тези, които са спокойните люди, те си хапват, нали, трите важни неща, нали, чесъна, меда и то трето е най-сладкото и не е точно за хапване, секса. Нали, правят си го, събуждат се сутринта, отиват си на работа и се задоволяват с това, което им е дал Господ. Аз също се задоволявам, просто така привикнах. Но така или иначе, дълбоко в себе си имам нужда да избухна, да се оплача и да бъда чут, евентуално. Само че аз не го направих политически спектакъл, не направих някаква сатира, а започнах от най-обикновеното нещо. От един житейски проблем, един човек, който 32 години живее с една и съща жена. Може да си представите. Това, разбира се, го нафантазирах, тъй като аз съм живял 10 години с една, 18 с други, от 6 съм с трета. Слава на Бога, чувствам се отлично, но последните 6 години. Изведнъж си представих, че 32 съм с една и съща. И седнах и си го написах. Стана много смешно. Представлението е 50 минути, дълго като 45 минути гарантирам. Смях. Пробвах три пъти в студио 5 на НДК. Пробвах го в родния си град Козлодуй, предпален салон. После го пробвах в Кърджали, тъй като там започнах като млад актьор. Mm-hmm. Когато завърших Витис, там бях по разпределение. И те ме помнят хората. И дойдоха 250 човека в Кърджали. И 45 минути навсякъде много се смях. И последните 5 минути по-чувствителните зрители, особено жените, насълзиха очите си, което на мен ми доставя огромно удоволствие, защото аз не обичам такива спектакли, които са само смешни. Mm-hmm. Или такива, които са само тъжни. Защото животът е такъв. Дори и лудите не се смеят от сутрин до вечер. И затова, така, монолог на един разгневен мъж, тръгвайки от битовата история, която се оплаква от жена си, вътре си вкарва, нали, философията и поезията, и мисловността, и загадките, и тъгата по миналото, и желание за нещо бъдещо, нещо дори трансцендентално. И така, сглобих този спектакъл и го поднасям с огромна радост и не мога да скрия доста голямо вълнение, тъй като в Ямбол прекарах може би най-красивите си 12 сезона. 12 сезона в Ямболския театър и работих с такива прекрасни режисьори, с такива невероятно талантливи колеги, които така ми даваха стимул и ми даваха една огромна радост, че ето виждаш ли, може и в Ямбол да има актьори, които да заслужават вниманието на публиката. Защото, нали, по принцип казваме, най-доброто отива в София. Е, да, ама ако всички отидем в София, добре, какво ще стане? Стара Загора сега е местожителството от няколко години, но ти не спираш да пътуваш, а не спират и твоите приключения. Кино, театър, телевизия, радио, цирк в един момент и литература. И литература. Така. Къде най-вече през последните години и на къде от тук нататък? Да, ами това е хубавото при мен, че тези неща, които във въздуха се появяват, аз ги усещам, интуитивен съм и прихващам ги и веднага ги използвам. Наистина написах книга за Парцалев, която беше с 1000 бройки, продаваха се за 22 дни, пуснах втори, допълнително издание второ, още 300 бройки. Те свършиха и ме помолиха преди един месец от издателството да пуснат още 300 и 1600 свършиха вече по книжарниците. Написах сценарий за игрален филм. Ето, той е много такъв съвременен, много щекотлива тема. За един клошар, който прилича едно към едно на Бойко Борисов.
И изведнъж всички в града, той е пристигал силата, не го познават, го взимат за Бойко. Решават, а той виж сега, той се е направил на клошара, за да ни провери, нали, каква ни е системата. И почват да го ласкаят и да му се слагат. Нещо уникално просто. Кой ще го играе? Е, естествено, Ненчо, ама стига първо да харесат сценария хората, които трябва, и после спонсорите, които са необходими. Та така, освен това, пътувам с този моноспектакъл, продължавам. Имам и шоу-програми сега покрай Коледа. В София, в Пловдив, в полски Тръмбеж чак ме поканиха. Изобщо не мога да се оплача. Хората продължават да ме обичат. И така пътувам, пиша, отделям внимание на приятелите си във Фейсбук. Днес написах стих във влака, докато пътувах за Ямбол, постнах си го и така, жив съм. А може ли накрая още един малък подарък за ямболската публика, освен моноспектакъл? Стихотворението или може би една минута от тези 40 смешни минути в моноспектакъл? От спектакъла, ако извадя нещо, то ще е от контекст и няма да стане много, много разбираемо. Може би един анекдот, защото, нали, българите много обичаме да се смеем и това може би най-много ни е спасявало през годините, защото смеха на българина е уникален. Той не се сравнява с нищо друго на този свят. Значи, една чистачка тича в полицията и се оплаква. Господин комисар, по време на работа ме изнасилиха. О, каза дежурния офицер. Как може такова нещо? Вие защо не избягахте? Еми къде да избягам? Отляво перилата, отясно стената, отзад он е наглец на гъва, а отпред вече съм измила. Как да стъпвам? Амаха, хубава работа. Аз на другите се карам, така моля аз. Това беше подаръка за ямболската публика и все пак накрая. Ще те виждаме ли по-често тук? Тук имаш много приятели. Имам, да. Невероятно много приятели. Много ми е хубаво. Така много се вълнувам. Сега ги чакам всеки момент да дойдат на спектакъл и след това ще се видим отделно. А колкото до идването, не знам, божа работа. Нищо не съм така предварително намислил. Пролета смятам да започна отново с този спектакъл, да пътувам. Вече имам заявка за Тополовград, което пък е съвсем близо, така че тези ямболи, които днес пътуват, после могат да дойдат до Тополовград. Както пък някой от Тополовград и да до Ямбол и така. Но живот и здраве да е, защото, нали, от опита съм забелязал, че когато не съм здрав, когато нещо ме тормози, когато съм болен, както се казва, нито ми се еде, нито ми се е.